И така, здравейте всички ютубъри. Да, аз съм Преско. В миналия епизод, където ходихме мината. Да. Луднахме. Малко луднахме. Да, ние сме братя по лудване, нали? Цецко. Умееш да се забелязва, че има мъгла. Не знам където нещо. А кажи нещо за публика. Хало. Ани, тя е... Да, тя е смотана. Тя е смотана. Стига бъде за мен е смотана. Що е да слапа? 10 минути. Аз я имам. Ама гледай, брат, ама само че изобщо играеш ли я? Играеш ли, да не я продадеш. Ако знаеш чак да ти кажа без проблем, но ама... Ако знаеш къде. Айде! Я ще мога да ми зареди ти. И ще питам потом да кина. 12 минути. Ах, тази дърта свиня. Ела тук. Копаме. Един коп. Добре. Човек без да искам такова само едното дърво. От бараката. Без да искам. И тук ще взе за това. Браво. Вечер един също бъде. Искам да разгониш. Всеко също. Ти ще ме убие. Човек ти ще... Карай са. Моля ти се. Айде, поне. Да видим кой ще направим до 5 кила. Добре. Вали съм. Не, добре. Все пак аз как съм. Много красиво. Твърде много. Откъде? От тук ли? Да. 20 минути колко стават? Да, тук пък за да го спреш, спри. Защо? Все пак ти казвам, оле мали, кой ще би колата? Колата, Кай, а ти си убе. Браво, батецко, той е много добър на лъга. Лъга. Аз пък съм Майнкрафт, нали? Да, не съм много си добър на лъга, брат. Брато, виж как се изглежда къщата от тука. О май гад. Да. То сървър матив повече. Да, тя беше много мъничка. Въпреки... О, вече ми писна, че ми канали. Аз ще... Видяли колата почна да настръна? Да. Не ми дава това да ми такава. Да. Само запада. Да, знам го това, но... А не ли се смя така? Не, човек. Баба ми. Оле, само, страшно. Оле, Мария, шама. Може би да, може би не.
ти се строеше брадата, да знаеш. Чула? Кинах я, човек, бяхме 10 кръг. Ти видя ли ме? Да. И така, както виждате, дами и господа, нашия обичан Цецко изперка. Буквално изперка. До който на кости си. Брато, аз направих моята стая. Ето виж. Али в следващия епизод, като снимаш с мен, да добре по така вода? не. Знаеш как? Просто трябва да направим колкото можем с всички айрон коф. Не, виж, просто правим две кофи. И се радуваме и един отива да взема той и те. Слагаме им 4 дърт, едни до други, то нали ще се образува едно квадратче и обсидиан. Да. Трябва да съберем малко такова. Добре. Брато, твоята къща май много не обичаш да ти светло. Обичаш да ти светло. Остава сни колко дай ми. Ох, как ма заболя този крак. Оле, то видя ли го как се провали сам върт? Давай, ти сни. Бай, тетко. Бай, тетко. Брато. Брато, тук пода на бараката ще му сложа дърво, чули? Видя 7 минути. Ето да бях умрял от кулата, да, но баш не взих сериозно. Че не, 4 кила. Аз бях направил веднъж 2, 3, 29, 29-2. Сериозно. И това е всичко от мен и това е всичко от мен и чао! Сериозно, толкова малко време. Нищо. Не го спря.